И здравейте на всички, които ме гледат. Аз съм DJ Котка и днеска е втори епизод на GTI. Така. И сега тръгваме навънка. Кой има? Само прозорец и цветя и стълби отзад имаше. И така. Към полицейската кола и два има този път май по-малко полицаи от последния път, като не снимах, а играх. Така, хайде. И ще ме извините за малко. И здравейте пак. И така, полицейска хлъзгава, ама хубава кола. Айде. Хубава е според мен, защото ми е кеф да я карам нещо. Така. Би станала по-нехлъзгава, ако беше малко Ако капакът... Не, а гумите всъщност самата кола отдолу да е малко по-тясно пространството, ще да стане по-бърза, по-нехлъзгава и това ще бъде ужасно, защото когато бягаме от полицията, те ще ни Така, Enter. Хайде, скачайки да си тръгна, че ще умра. Добре. О, Не, той е жълт, има и друг син при това. Искам го. Да, гледайте. Той е много гаден, защото завивате бавно. И пак е същия като ония състезателния. Просто завивате бавно. И се чува гаден шум. Не е много хубав мотора, но ако ви кефи, какво да направя и така. Да, миналия епизод обяснявах за колите. И днеска явно трябва да си го довърша. И следващата ни кола е тази. Така. Виждате, че си ниска и това е хубаво, защото не се хлъзга много. Сега ще развием колкото може толкова скорост. Натискам секаш някой, който му зависи живота и трябва да натиска W и просто виждате, че е бавна, явно и хлъзгава, не знам защо. И виждате, тая кола е готина, но... И ми звънят по телефона, ще спра звънят. Сега... Извинете, че сигурно сте чули разни шумове, защото си оправих микрофона и така. И джъмпче. Вау, тази кола явно много не действа на джъмпчето, но да проверим едно нещо, което искам да проверя. И да, тая не може да минава. И следващата кола е... тази, защото и тази е същата. Тази кола... Хайде. На Happy Wheels. Просто ми посетете страницата, там ще видите 2 епизода на Happy Wheels и ако го кача този също 2
епизода на GTI. Следващата кола. Да, тая виждате, че се хлъзга, ама гледайте колко готина е и хубаво завива, така че ви я препоръчам. Тази май е тази кола ще продам да виждат. Тази е... Виждате колко бърза. Не. И виждате гумите как са бъгави и са гадни. Но нищо. Тази хлъзга ли се? И за официално тая не се хлъзга. Много е хубава. Препоръчвам ви я. И ако не искате, не искате... Не, това май го... ето я! Тази кола, която искам. Бързо, бързо, преди да изчезне. Ех! Гадост. Ще ме извините за малко. И здравейте пак. Така. Ай! Така. И пикапът май съм го дал в... О, вижте, спалнала се и такива масина. Но аз продължавам с тая, защото с тая започнах и с тая ще довърша за нея, де. О, и видяхте тук що таен гараж. Да го проверим. Ама ми трябва нещо некво превозно средство, което и да е. Оная бричка ще да бъде супер. Ето я. Само да мине полицаят. Така, взимаме я. И тази бричка мисля, че в миналия епизод не съм я обяснявал. И сега ще видите, много е хубава. И ето я тая съм най-хубавата бричка, не е бронирана, ама какво да се прави? И ето я оная, която исках, ама сега имам нещо друго да правя. Тая много лесно се завива, всичко е много хубаво на тая бричка. Не е бронирана, ама какво да се прави, не всички коли са бронирани. Тайния гараж, който май няма нищо. Така, видяхте таен гараж, който очевидно няма нищо. Омага, какво е станало, бе? Факто гръмвало. Така. Хайде. Фък, ето го. Вау! Виждате, бизнесмен. Вау! Да фък! Нещо са се объркали ролите. И ще ме извините пак за малко. Следващата бричка е тази. 4-местна, мисля, че я описах в миналия. Не съм я описал, мисля. Виждате колко лесно се завива. Просто когато много задържите, така може леко да ви се хлъзга. Ама нищо, тая готина, взимайте я. Може да не изглежда готино, ама самата тя си е готина. Видяхте какво направих за малко да се блъсна. Опа! И следващата кола е този камион. Да го видим. Айде. Гледате бавене, това все пак е камион. Не се хлъзга чак толкова много и можете да изпреварвате всички, които си искате. И най-сетне я открих тая кола и ще я взема, защото е много готина. Тази ви я препоръчвам. Вижте с Shift какво правите.
Ако искате да ви е хлъзгава и умирам. Видяхте, ако искате да ви е хлъзгава така, ако искате така. Опа, не натиснах Enter. Идиот съм. Добре, така. Но дано сте видяли в клипчето как другите полицаи с полицейски коли умряха и те. Не знам дали сте го видяли или не. И мисля, че това е за колите. Сега пристъпваме при моторите. Така, ако някой не е гледал първия епизод, да го гледа, там обяснявам някакви коли, може би и мотори, не помня чак толкова много. Все пак има много залъчене и разни такива. А който не е гледал, че обяснявах това с моторите, той е мотор, ако искате бързо, вземете го. Но никога не се блъскайте в нещо. И виждате как не се блъснах като про и следващия мотор ни задмина. Но аз ще го настигна, защото съм прост моторче, пич. И пак ни задмина, защото е идиотски. И ето един такъв, но аз искам син. Ей бе! Добре. Добре, ще го открием на магистралата, която е там. И видяхте най-тъпото нещо на света. Бордюра се удрям и той изхвърча на 100 км от мене. Така, мисля да отида до онова градче. И не си мислете, че онзи Беон мост води до друг град. Не е вярно. Просто когато минете през онзи мост, просто ще видите, ще се движа в един път, защото няма други там пътища, само един е. И ще видите една тъпня. Нещо бъгаво, нещо такова. И никога, ако искате да решавате кое, взимайте този мотор, който е до мене, който блъснах. И така продължаваме. Това не означава, че тук няма полицай, има си. И продължаваме по пътя. И видяхте най-странното нещо, но оживях. И стигаме до този бел мост. Изобщо защо вие да отивате в онзи град? Защото има един квест, добре. Ама не си купувате там къща, не можете. Или поне така съм го гледал в клипче, де. И следващия мотор е това, тос. И умирам след малко, защото ме хванаха полицаите. И здравейте отново, просто защото програмата ми спря. И така, умирам. И това ще бъде края на епизода. Абонирайте се, лайквайте и